Преди да започнем, искам да кажа, че клипът е направен с цел забавление и всичко казано вътре е шега. Такива такива видеа, праскайте лайка, абонирайте се, приятно гледане. Как се пишеш в YouTube? Един приятел тук ми говори. Чая, брат. Е така. Как се казваш, бе, брат? Ванко, ти си това, бе, брат. Кой е това, бе? А, да, бе. Путки, аз съм гей. Те ли, бе? Потанцуй ми нещо такова, секси нещо, давай. Докато правиш оранжи се Айде, способ. брат, Айде, давай. Педер. Не. Малко им причаш на силите. Кой е това, бе, брат? Какво става, момчета? То става някой да си места, майка ти раздайва. Брат, то дъртя отзаем, може да не се обажда. Проблем няма, аз говоря с тебе, да. Аз то отзаем не искам го слушам, разбираш. Ти приказвам, кой ще кажа с тя, момто? Чай малко, ние сме трима, кой е мъкни? Кой е третия, вече? Какво става? Режи цикли! Асилит! Моля една снимка, моля те една снимка. Може брат. Забили, не ми кажа, че верно заби човек. Не. Борис кой? А Кристиан неща от зая, смисъл от... някакви... Сатанистки. Да, и аз това си помислих, да. Не сте странни изобщо, бе, не. Ще няма да те нарежа и да ти направя ритуал с тяло. Искам да гледам такова нещо, моля да го направиш в момента. Ето ти магия. Ето. Ко става от тия сърца, бе? Защо ти ми праща сърца, бе? От 3 часа си говорим с един приятел, нали, с този. Този? Уоу, братле, слушай, махни ги просто, смисъл, как ще кажа този, има си име този човек, аре стига, ваш приятел е, 3 часа си говорят с него и му кажеш този. Не, аз ако бяха него, ще ви затворя веднага. Чули, брат, затвори молята, това е много... Той не е бъфъфото. Не. Ой, даже и френдзоната, ужас. Ти изчезвай, бягай, молята, спасявай се, човек. Бели, имаш ли проблем да си ни бъфъфа? Да. Е, това е, братле, не бъдеш, ще имаме жена, бягай. Тихо малко, че. Тихо ли? Няма да е тихо. Братле, викай, брат. Какво става, брат? Моля една снимка. Брат, може и да не е. Не знам, брат, просто си ми страшно познат поради някаква причина, разбираш ли? Брат, не сме от една даскал, бе. Не бе, аз с 100% може да те бъркам с някой, с който му просто си прилича по някакъв начин. Обаче просто поради някаква причина си ми страшно познат. Ние може въобще и да не сме срещали никога. По абсолютно никакъв начин. Ти ли е топло, бе, брат, ако се облечем и като толкова жив, брат. Това вече е и друга история, брат, защото с един пича се виждам 5 ден подред тука. Аз покажи, бе, брат. Кажи. Брат, но, знаеш ли, има един тикток, където прави интервюта, брат, на Витушка. Какво за Същия човек си, брат. Взимате за напред. Аз знам, ги дава добрия мед. Така и слая. Направи малко битбоксове, Насер. Здравей. Защо не спите, бе? Защото не искаме. И не можем. Знаете ли какво ме ми помага да спивам? Гледам тикчета в тикток на как правят спа на кучета. Брат, не мога да битбоксам. Аре, почвай да битбоксваш. Добре. Не, това е на нашата приятелка. Алармата трябва да си ходи от тях. Как така, бе? Това е много грубо е от... Я отивай да я гониш. Марш, бе! Двамата, брат, ако са прегънани, нещо такова в 6 часа. Аз не съм. Облегнал съм се на това, брат, гледате много романтично просто, някакъв смисъл, трябва да... Така. Това не беше ли Fortnite, бе? Не, бе. Това си ли? Какво се прави, бе? Кой е, брат? Да, за тебе, човек. Вижда го. Не се ебавам. Внимай за тебе. Не искам се, брат, много ме страх, не съм. Има такова златен пъмп за тебе, внимай. Само не се... Брат, какъв златен пъмп? Мерси. Какво става при вас? Какво е това? Барби Тим Парти, какво е това? Воу.
Сме, брат. О, шит. Окей. Окей. Имаш ли майка? Да, ти имаш ли? Вече нямаш, защото аз се откраднах. Брат, цигани си, смисъл, разбирам го. Нормално е да откраднеш майка ми, като си шибан цигани, брат. Крадец, гнусен пе. Ами, значи всички хубави момчета или са в София, аз пък София, или са в Пловдив, или са във Варна, или в Крайна. Пускаш си инстаграма и кажа, че си дошла да се покажеш пред хора. Взем ти инстаграма, последната връщаш ми, излизаш от приложението и си лягаш. Няма да се покажеш пред никой друг. Правим ли го? Каже луд. Опа. Само реал, брат, извинявай много, ама трябва да се по-говори, брат. Ти знаеш като кой си, бе? Като кой? Има и в инстаграма. Реално, спра, рап и трап е... Чай, ще пром фристайл. Ама чакай да ти кажа 3 думи. Давай, 3 думи, брат. Добре. Секс. Енергия. Сила. Имам много сила, докато правя секс. Имам енергия, защото обичам топки в моя комплекс. Обичам... Аз ме от дънто, вече съм на върха. Обичам като ми го вкарват да ми стига до пъпа. Не, брат, не, спирам, брат. Ко става, луд? Нищо е луд, ти нормален. Ко става, е? Къй сте, момчета? Ами няма да си лягам, ти си лягай. Добре. Брат... Ти направо пребафа си това. Не, брат. Как мога да си кажеш такива работи, бе, брат? Ти той каза, бе, брат. Хуя ми е пъпа. Стига, бе, брат, баваш се. Аз мисля, че нещо хубаво ще направиш, накрая се излегай. Обичам да пия джак, докато кучка клати баджак. Нещо такова трябва да измислиш. Да, чувствам го, брат, Искам черни топки между краката ми, искам черен хуй в устата. Аз съм на 13, брат. Я рейд за 13. Добре, брат. Я трицепса. Брат, може да туркваш, бе. Оу, е. Тъй понимаеш английском? О, я... Не, по-русски, брат, привет. I'm speak English, they are not Perfect. speaking. Yeah. Can you wish me a good night, please? Good night. Thank you, good night. Това беше най-лошата ми сесия ever, брат. Всяка сутрин си повтарям I'm the best. Вечерта не лягам I'm the best. Улицата дебне ме арест след арест. Колата много шум направя тест, всичко 6.